Това са новините по света у нас в 9. Добро утро. Войната в Украйна навлезе в 20-тият си ден. Две силни експлозии са разтърсили Киев около 5:30 сутринта местно време. Съобщава се за жилищна сграда в пламъци, но за сега няма информация за пострадали. Не е ясно и кои са били мишените на руската атака. Според някои информации, ракетите са били изстреляни от Беларус. Това твърдение обаче все още не е потвърдено от независими източници. Преговорите между Украина и Русия продължават и днес, това съобщи украинският президент. Вчера разговорите се водиха виртуално. Володимир Зеленски посочи, че е бил информиран, че преговорите вървят добре. Основното искане на Киев остава – незабавно спиране на огъня и изтегляне на руските войски от Украина. Зеленски добави, че в понеделник 3600 души са успели да се евакуират от Киев и Луганск. Украинската армия обяви, че е отблъснала опит на руските сили да окупират Мариупол. Чеченският лидер Размън Кадиров твърди, че чеченски бойци са навлезли на километър и половина в града. Във видеообращение украинският президент призова руските военни да се предадат. От името на украинския народ ви даваме шанс да живеете. Ако се предадете на нашите сили, ще се отнасяме с вас като с хора, с достоинство. По начин, по който не са се отнасили с вас във вашата армия и по който вашата армия не се отнася към нашия народ. Избирайте. 5 години затвор заплашва Марина Овсянникова, редакторката от руската телевизия Първи канал, която вчера протестира в ефир. По време на новините Овсянникова се появи в студиото с плакат, на който пишеше «Не на войната! Спрете войната! Не вярвайте на пропагандата! Тук ви лъжат руснаците срещу войната!» Журналистката е била задържана веднага след появата и в ефир и за сега няма информация какво се случва с нея. Знае се, че в районното управление е бил съставен протокол по новия член от кодекса за административните нарушения за дискредитиране на руските въоръжени сили. У нас, вместо цената на тока да се намали на половина, тя се увеличила 2 пъти, а компенсациите за бизнеса остават недостатъчни. Около това заключение се обединиха от Асоциацията на индустриалния капитал в България и Сдружението на заведенията в денят започва. Според бизнеса, държавата трябва да компенсира поне 75% от разликата в цената на тока, която КЕВР е прогнозирала и реалната цена, която заведенията плащат. Ако това не се случи, от бранша са готови да излязат на протест. Само пешавата кузо е достатъчна да покрие без таван всички надвзети пари, да ги върне обратно на хората. Защото това не са пари на Козлодуй. Това са пари на работещите хора в предприятията, които са ги изработили и от тях са със сметката за ток са им отнети. Конкретният случай е, че на електроенергия на стойност близо 14 000 лева, които са, мисля, че 21 мегаватта бяха по фактурата, компенсацията с ДДС е цифромисолум 118 лева. Електроенергията в момента, дори и с компенсациите, които се дават, е може би 2,5-3 пъти по-висока от тази, която трябваше да бъде. Над 50% трябва да се увеличат сметките за парно, за да могат топлофикационните дружества да посрещнат разходите си, които са драстично нараснали и се очаква това да продължи заради поскъпването на газа. Това заяви Кремен Георгиев от Асоциацията на топлофикационните дружества в денят започва. По думите му, единствено компенсации могат да спасят дружествата от фалит. За сега обаче държавата не предвижда такива. Заради усложнената обстановка е трудно да се работи с прогнозни цени, каза още Кремен Георгиев. Цените на топлофикациите се определят според нормативната уредба по прогнозни данни за една година напред. Предишните години това се случваше достатъчно точно, достатъчно казвам все пак, не на 100%, но плюс-минус 5-10. Както виждаме тези прогнози от миналата година, когато обстановката беше доста по-спокойна, примерно да кажем имахме един COVID. Сега имаме комбинация COVID, война и така нататък, кой знае още какво, нали, световни борси и пазари. И прогнозирането вече не е нещо, на което може да се опре човек, за да направи някаква точна сметка.
Сега проверяваме ситуацията на граничния пункт Кулата Промахон, където през вчерашния ден шофьори на камиони и превозващи зърно блокираха за кратко пункта заради дългото чакане на границата. Какво се случва в момента и облекчен ли е режимът за преминаване? Ще разберем от Али Мисанков, който е на пряката ни линия. Добро утро! Здравейте от Кулата, където пътната обстановка на граничния пункт е доста по-спокойна в сравнение с вчера, където опашките на камионите, превозващи зърно, стигаше до 10 км. В момента виждате оператора Анатолий Костов. Точно тези тирове, които превозват така наречените гондоли с зърно, са около 10 и не повече от 10. А последния шофьор, който от София за Гърция караше българско зърно, го намерихме сутринта, точно преди да мине границата. Чуйте какво каза той. 26 часа до тук. Значи според мен не е нормално това чакане и обработката на документите става на камион час и час и 10 минути. Опашката, като се наредиме 30 камиона, по час и 10 минути, ето ти 30 часа. И работното време на шофьора свършва и трябва да търси начин някъде да спре да направи пауза. След като шофьора премина на гръцка територия, той ни писа и преминаването е било около между час, час и половина, два. Ние продължаваме да следим ситуацията към обедните часове, където трафика се очаква да се увеличи. Благодаря ти, Али Мисанков, наживо от граничния пункт Кулата Промахон. За още новини следете и сайта ни bntnews.bg. Сколко ще се затопли времето днес, ще разберете от Ева Кикерезова след секунди. От дежурния екип, спокоен ден! Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Застудяване и нова порция валежи и от дъжд, и от сняг се очакват у нас в близките дни. Преди това обаче, днес ще бъде слънчево и по-топло в сравнение с вчера с максимални температури между 9 и 14 градуса, в София около 10. В следобедните часове облачността от северозапад ще започне да се увеличава. Вятърът ще е слаб от запад-северозапад. През по-голямата част от деня и в планините ще бъде слънчево, но след обед и там се очаква за облачаване. Ще духа слаб по билата до умерен вятър от запад-северозапад. Максималните температури ще се повишат и в курортите ще са от минус 2 градуса на леко до 2 градуса в Пампорово. Бъдете внимателни заради опасността от лавини. Такава е прогнозата за времето. Успешен ден!